е шака тайната, но ще ти взема дамата. Там влиза майстора, върбилата му работа. Силната страна, коя е рапа, ти е словата. Къде е пламъка? Всичко е айвода, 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 айвода. Хората играят хора, това е слабата си роля. До бойна готовност никога никой готовни, винаги да бъдем свободни. Никога долу, никога роби, винаги до бойна готовност никога никой готовни, винаги да бъдем свободни. Никога долу, никога роби. Чуваш и место музика без истина в думите. Рибата после супата, качество после другото и дори на другото. Нещо, което струва е това, което не чувате, е смисъла на думите. Не мен каквото иде, не влизаме навсякъде. Когато се пояхто, че изгледаме да не чакаме. Се случат така, и ги случим нещата се отсякаха, дали бъде просто сядай си на дъното, само на свити, това скъпо. Като мисли тук можете ми цука, като най-пътно не сме на цялата паля с нето да държа. И от всички най-гимаси пред някой се прави на нега. Навлерите не подпирам, играем на пакмания. Истината никога не е добре дошла в България. Всички! National Hip Hop! Бойна готовност никога на никой готовни, винаги да бъдем свободни. Никога долу, никога роби, винаги на бойна готовност никога на никой готовни, винаги да бъдем свободни. Никога роби.